Но истината е, че в случая има такъв народ в лицето на Драгомир Петров и Тошко Йорданов. Особено Тошко Йорданов се захвана от реплика на Делян Пеевски по отношение за мазните кафета в скута на Пеевски в стаята на Движението за права и свободи. Няма да преповтарям тази сюжетна линия, но това, което чухме, всъщност олицетворява понякога какъв език ползват народните представители, които ние сме си избрали в 49-я парламент. След малко ще имаме възможността да чуем и от кулоарите на парламента в политически разговор позициите и реакциите на БСП след гласуваната оставка на премиера Николай Денков. Сега, при мен е доктор Орлин Колев. Доктор, казвам, защото е доктор по конституционно право. Здравейте, господин Колев. Радвам се да ви видя. Поканихме ви първо, за да минем отново през процедурата по член 99, която предстои, завъртането на рулетката, макар и чисто юридически да не е правилно да се нарича това рулетка, но връчване на мандат и преди това консултации. Преди това обаче да изчистим нещо, защото ви споделих, че от вчера говорим оставката на премиера Денков. Само, че тази оставка на премиера Денков ли е в лично качество или на цялото правителство? Какво ни казва Конституцията и можем ли спокойно да кажем, че всъщност оставката на правителството вече е гласувано от парламента, а не само лично на премиера Денков като премиер? Точно така. Няколко са хипотезите, при които можем да стигнем до прекратяване правомощията на правителството. Едната е с подаване на оставката на Министерски съвет, другата е с подаване на оставката на министър-председателя, разбира се, вот на недоверие и последната, не искам и да я споменавам, смърт, нали, на министър-председателя. Но в този случай, след като подаде оставка министър-председателя, той не подава собствената си лична оставка, а подава, чрез нея подава и оставката на цялото правителство. Добре. Този смисъл, да. Да се върнем само към пленарната зала, за да чуем Кирил Петков от парламентарната трибуна. Подозирам, че риториката на колегите му от опозицията е провокирала излизането му на парламентарната трибуна и се връщаме тук. Преди 9 месеца ние обещахме, че на този ден ще бъде дадена оставката. Академик Денков спази това обещание, а ние днес внесохме това обещание да бъде гласувано в зала. В историята на България няма примери като този. Премиер да си дава оставката, защото си е дал обещанието. Но той не даде само обещанието пред вас. Той даде обещанието си пред целия български народ. Властта за нас не е, властта за нас не е крайна цел. Властта за нас е средство за промяна. Колеги, моля ви, докато тази промяна се случва, ние ще бъдем тук и ще движиме напред. Много неща се случиха за тези 9 месеца. Конституцията. Колеги, моля ви. По начин, по който за пръв път има шанс да направим реална реформа в правосъдната система. Затова благодаря на всички колеги, които участваха в тази промяна. Шенген. Не знам какъв е процента, но 15 години това не се случваше. Днес вече сме пълноправен член на Шенген и сухоземната. Колеги, моля ви за ред в залата. И сухоземните граници ще бъдат следващата стъпка и всички знаеме, че тази стъпка ще се случи. Разследване на главния прокурор вече е факт. Антикорупционният закон приет. Бюджет с 3% дефицит също е факт. То не бяха страхове, то не бяше 6% дефицит. Не, 3, под 3%. Запазване на българското Черноморие. Факт. Но тези промени, колеги, колкото и да ви притеснява. Колеги, моля ви, не са най-важни. Без реплики от място. Сега ще ви кажа кои са важните промени. Без реплики промени от място, колеги. Единствените промени, които са необратими, са тези, които променят очакванията и страховете на българския народ. Днес вече българите очакват да имат премиер, който е образован,
проевропейски, балансиран. Очакват във властта никой да не е с монопол. Очакват да няма държавен служител или служител, където и да е в страната, над който само Господ да е над главата. Пенсионерите очакват да не са под линията на бедност. Учителите очакват приоритет образование да е водещ в държавата и техните заплати да са над средната за страната. Кметовете очакват да имат равен достъп. И така, един от лидерите на Продължаваме промяната Демократична България от парламентарната трибуна. Видяхте и чухте Кирил Петков по повод в голямата си част и степен, подозирам, нападките и реакциите на опозицията след гласуваната оставка на премиера Денков и на кабинета, защото до тук стигнахме и с господин Колев, за това, че всъщност гласувайки оставката на премиера, се гласува оставката на правителството. Цялото правителство. Конституцията. Точно така. Има ли според вас така повод да се замислим, защо тази оставка е дадена толкова бързо, преди да са финализирани преговорите между двете страни за евентуално продължаване на правителството след една ротация? Самия Кирил Петков сега от парламентарната трибуна каза, че това е една изпълнена заявка, едно изпълнено обещание за това, че той ще подаде оставка на 6 март. Можеше ли да се изчака финализирането на преговорите? Сега, подадената оставка в този момент... Бърза ли се? Изглежда ли, че сякаш се бърза? Ами, за мен лично някак си нямаше основание чак толкова бързо да се гласува оставката. Подадената оставка, разбира се, е в контекста на очакваното. Това, което са се договорили преди 9 месеца, не е нещо изненадващо, напротив, то е очаквано. Да. Но гласуването на самата оставка, хубаво, нали, това е факт вече, можеше и да не стане толкова бързо, защото юридическите ефекти от гласуваната оставка се заключават само в това да започнат консултации при президента за опит за образуване на редовно правителство. По никакъв начин това не засяга функциите и правомощията на кабинета Денков. Това трябва да бъде ясно. Към момента, докато не се излъчи ново редовно правителство или, разбира се, не се стигне до назначаването на служебно правителство, което към този етап не е желано. Да, мнозинството. Така. Само искам да попитам и още нещо, то е пак по повод тази оставка. Имат ли време в момента двете страни, визирам ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България, които те първа ще влязат вече в същинската фаза на преговорите, да преговарят? Ще ги притисне ли президентът, не буквално, образно казано, с процедурата по член 99. Опитвам се да разбера това правителство, което вече е в оставка и то гласувана, колко дълго може да продължи да управлява държавата и имат ли време страните да се разберат? Тук... За да не стигаме до служебен кабинет и предсрочни избори. Така. Тук трябва да разделим процедурата при президента общо взето на два момента. Единият е момента с провеждането на консултациите между парламентарно представените партии, групи, коалиции. Другият момент е с предоставения 7-дневен срок по смисъла на Конституцията след приключване на консултациите. Тоест, доколкото консултациите не са обвързани с срок и са по преценка на самия президент, ето тук можем вече да разсъждаваме, имали сме горчиви опит от предишните парламенти, където се е стигало до служебно правителство, където тази процедура е била разтъкавана в някои случаи, в други случаи е била така съкръщавана. Това е по преценка на президента. Но като че ли в случая нямаме такова основание от президента да провежда такива многобройни и дълги консултации, защото някакси самото общество очаква да се случи ротацията. Сега, нюансите по ротацията, т.е. така напасването на структурата и на персоналния състав на бъдещия кабинет е вече въпрос на политическите консултации между двете, а може би три парламентарни групи. И тук, може би, президента ще ускори тази процедура. Тоест, няма да даде възможност за така дълги консултации. Но така или иначе, след приключването на консултациите, по смисъл на Конституцията, кандидата за министър-председател от най-многобройната, многочислената парламентарна група, в случая ГЕРБ-СДС, разполага с 7-дневен срок. Още. Още 7-дневен срок, в който следва да предложи структура,
и състав на бъдещия кабинет. Сега, преди да стигнем до първите 7 дни, т.е. до първите консултации... Нямаме 7 дена там. Там нямаме срок. Т.е. започват консултациите. Т.е. началният момент, от който могат да започнат консултациите, е след гласуването на оставката. Това казах преди малко. Т.е. единственият юридически ефект от гласуването оставка към момента е, че започват официално консултациите пред президента. 7-дневният срок е при връчването на първия мандат. За представяне на кабинет. След приключване на консултациите. Така да е, сега, и връчването на първия мандат, и след него така. Вече започваме да броим тези 7 дена. А в случая сега имаме днес 6 март гласувана оставка. Така, от тук на сета. Президента може ли във всеки един момент да започне консултации? Тоест, може. Не след обед да... Може и докато да си говорим с вас да ги привика на практика, което по протокол може би няма как да се случи, защото те първо предварително трябва да бъдат известени за определения час и ден. Но, например, утре може да ги стартира. И в този ред на мисли, тук вече стигаме до хипотезата, че може да има един такъв своеобразен натиск. Не говоря за умишлен от президента, така, но може това да им скъси на практика времето. Да, може да се скъсат до 7 дена. Така да го речем, нали? Да. В рамките на 7 дена. Добре, следващия ми въпрос, как ще подходи президента, не е към вас, а към политическите наблюдатели, които следят поведението на политиците, ходовете им. Ще имам възможността малко по-късно с Елена Дариева и Марчела Абрашева да задам този въпрос, защото тук наистина на ход е президента вече. Точно така. И политиците, но те са обвързани с тези консултации, кога те ще започнат и да си броят дните, които им остават, докато се разберат. И за това не виждах смисъл, или пък поне аз от правна гледна точка не виждам смисъл, след като всички детайли все още не са уточнени, политически детайли, да се бърза с гласуването на оставката. Защото се дава възможност да ги притиска точно времето. Така. А ако нямаше оставка, на практика те можеше да продължат да преговарят още месец-два, колкото им е необходимо. Сега. Например. Така, да. Например. Това исках да изчистим. Добре, оттам влизаме вече към консултациите, които сега тук няма срок. Няма срок. Тоест тук има една друга хипотеза, че президентът може пък да прецени, че ще ги остави, както им даде възможност на няколко пъти по време на служебните кабинети, преди сформирането на неговите служебни кабинети да си говорят. Това е така, но ако имаме волята на политическите партии за връчване на мандата, президента ми се струва, ще трябва да ускори процедурата и няма основание да задържа с консултации, под предлога на консултациите. Чудя се, от тук нататък, възможна ли е някаква спънка, която да се появи от нищото в тази конституционна процедура? Откъде може да излезе зайчето? Извинявайте се, израз. В България сме се нагледали на много неща. Така че никога не изключваме подобна хипотеза. Но следва да се знае, че ако възникне такава хипотеза, то ще бъде в сферата на политическото поле. Няма да бъде с оглед на установените норми в Конституцията. Точно. Тоест процедурата, каквото и да се случва, няма накъде да... Тя е разписана в Конституцията, оттам президентът не може нищо повече или по-малко. Или това по-малко, да прави. Точно така. Добре. Господин Колев, на финал сме на нашия разговор. Искам да излезем от контекста на предстоящата процедура по Конституция, по член 99, и да отправя погледа ви към Закона за съдебната власт. Той е на обществено обсъждане. Мисля, че вчера излезе тази информация. Ние ще се задълбочим още повече в конкретика и през утрешния ден в предаването. Но има ли нещо, което вие сте срещнали в този законопроект, който беше важно да бъде поправен с оглед конституционните промени, защото имаше разминавания на функциониране, органи и така нататък. Ето Висшия съдебен съвет, вече не е Висш съдебен съвет. Не трябва да бъде Висш съдебен съвет, да се дели на прокурорски съвет и на съдийски. Сега, трябва да кажа първо, че не съм част от екипа, който да, готви... Да, ви питам чисто експертно, юридически. В този смисъл са много нещата, които трябва да бъдат обхванати в закона. Нека не мога да кажа към момента какво точно следва да бъде коригирано, но като че ли по-голяма яснота може да имаме след като мине периода за обществено обсъждане, и се запознаем в детайли с предложения законопроект. Следва да имаме предвид, че този период, който е свързан с общественото обсъждане, може да бъде в известен смисъл Закона за съдебната власт коригиран във връзка с така предложенията от общественото обсъждане. Това обаче съвсем не значи, че ще получи напълно подкрепата на парламентарното мнозинство, след като влезе в парламент. Тоест тук имате съмнения също. Точно така.
Точно така, че ще бъде. Като говорите за парламентарно мнозинство, говорите за ГЕРБ, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС, или на практика но това ще е, трябва обикновено мнозинство. За приемането на закона е необходимо обикновено мнозинство, да, което е. Тоест тук ДПС и да не са съгласни, техния глас няма да бъде толкова гонен от Продължаваме промяната, Демократична България. Не съм толкова беше сигурен, доколкото техния глас ще бъде абсолютно необходим за попълването на квотата на Висшия съдебен съвет и инспектората към него. Опираме до регулаторните отново, органи. Точно така. Където има особено мнозинство за някои, които вие конкретно споделите. Квалифицирано мнозинство от 2/3, да. Да. Само искам да зачита за какво първично, така първосигнално, не първично, първосигнално човек, като погледне този закон. Засилване ролята и самоуправлението на съда, въвеждане на изискване за партийна неутралност за членовете на висшите органи на съдебната власт, намаляване на правомощията на главния прокурор до административен ръководител на Върховната прокуратура, регламентиране на ясни и прозрачни процедури за конкурси, кариерно развитие и командироване на магистратичета, дописка на 24 часа на колегите. Съгласен ли сте, че има чак до там ограничаване на правомощията на главния прокурор до административен ръководител на Върховната прокуратура? Ами, в общи линии тези принципни положения, които току-що чухме, те са на практика заложени в Конституцията. И ако Закона за съдебната власт, разбира се, то не може да излезе от тях, но ги преповтори, на практика никаква работа няма да се свърши. Защото от Закона за съдебната власт очакваме вече конкретика при процедурата, процедурни правила, които спазват, в които правила са въплатени тези принципни положения, които на практика са установени в Конституцията. Доколкото говорим за ролята и функциите на главния прокурор, не могат да излязат от конституционната рамка. Добре. За съжаление. Благодаря ви. Първо ще влизаме в конкретика на този закон за съдебната власт със своите промени. Още утре в предаването, повтарям го и за нашите зрители. Благодаря ви много, господин Колев, че бяхте тук да разясним и на нашите зрители какво следва. Има ли срокове, които могат да притискат в момента на старта на преговорите двете страни. Отиваме към пленарната зала отново.